Здравейте и добре дошли на първия епизод от Познай резултата от първия кръг на Висшата лига. Първия матч от кръга е Арсенал-Ливърпул. За този матч аз залагам 2-1 за Ливърпул. Следващата среща е Борнемут Манчестър Юнайтед. Залагам 2-0 за Манчестър Юнайтед. След това следва Бърнли и Слонси. Залагам 1-0 за Слонси. Следващия матч е Челси и Уест Хем Юнайтед. Залагам 1-1. Следва среща между отборите на Кристал Палас и Уест Бромич. Много труден избор, но залагам 1-1. След това е Евертън Тотнъм. Евертън имат блестящ нов менеджер и не знам какво ще направят, но залагам 1-0 за Тотнъм. Следва Хъл Сити, Лестър Сити, което ще е много интересна среща, но Лестър показаха невероятна форма миналия сезон и ще заложи на тях 2-0. Следва Манчестър Сити Съндърланд, който е категорично 3-0 за Манчестър Сити. Мидълсбрук Стоук Сити, много интересна среща отново, но ще заложи 1-0 за Мидълсбрук благодарение на добрата им форма в Чемпионшип. Саутхемптън Уотфорд, още една много интересна среща, на която ще се заложи 1-0 за Саутхемптън. Това беше всичко от прогнозите за първия кръг на Висшата лига. Дано да сте тук и за втория кръг на Висшата лига. С приятно гледане на другите клипове.